Така, здравейте на всички! В това видео ще погледнем какво се случи на 20 март през целия ден. Значи виждаме, тази снимка е правена на 20 март. Ето тук в 2 часа и 5 минути. Само да подготвим калкулатора. Така, ще въведем най-напред броят на участниците. 186203 минус. Така, виждаме на това място снимката е правена на 21 в 12 часа, в 12 часа и 12 минути. След по-малко даже 24 часа. Така, минус 187838. 1635 човека са се присъединили в неделя. Така, на това място ще погледнем какво става с комисионните. Така, значи тук сме имали 8732. На следващия ден сме имали 8933. Тоест $201 комисионни. Така. Идеално, значи виждаме фирмата си нарасва с нейните си темпове. Сега ще погледнем какво става при Алекса. Виждаме, това е от днес, от 21, да пресним екрана, така. Виждаме на 5829 място. 459 място в Испания. И тук може да видим кои са най-посещаваните страни. Т.е. от кои страни идват най-новото посетители. Виждаме от Испания на първо място, от Перу, Венецуела, Мексико, Колумбия. В Европа виждаме още почти няма нищо и фактически сега това е наша задача. Ние да присъединим колкото си може повече хора, за да може посетителите да най-накрая да се покаже и някоя друга европейска страна. Може пък да е България, кой знае. Така, на това място ще влезем в платформата да видим какво става. Така, виждаме логин рекламата, тя винаги се появява за 5 секунди, 5-6 секунди. Така, може да погледнем как се развивали пакетите. Да пусна малко повече резултати. Днес е 21. Я да видим тези, които сме ги купили на 20. Между 19 и 20, ето това е полунощ. Така, т.е. виждаме 72 долара. За 72 долара съм купил пакети, до сега са генерирали 1,56. 1,56 делено на 72. Виждаме 2,2%. Така, 2,16, ако го кликнем стават на 2,2. Така, тук виждаме са точно пък 2%, тези, които са купени вече сутринта, виждаме от 15 долара, станали 30 цента. Така, тук тези вече са купувани по-късно, към обяд. Виждаме тук липсват 14 цента, липсват, тук липсват 2 цента. Тези са купувани след обяд, т.е. от 30 цента, да, тук вече липсват доста. Фактически, през по-късния следобед, сега в момента е 12:30, тогава ще започнат да генерират. Тук виждаме 70 долара, които съм купил преди около 12 часа. Вече са направили почти 1%, така че процентите се движат някъде 1,8%, някой път е даже повече. Така, значи това беше развитието на пакетите. Какво да погледнем на това място? Ще погледнем колко комисионни са влезли до сега от полунощ. Виждаме 500 резултата от първата страница са пълни. Сега ще превъртим. Значи 545. Така. Виждаме, нещата се развиват много добре. На това място виждаме 8020 пакета вече. 9000 комисионни станаха. Над 2000 пакетите, които са направени, сумите, които са генерирани от пакетите. Тоест, с тези 8000 пакета, може би се правят на ден около $140 някъде.
135-140 долара, т.е. след около 20 дена ще съм достигнал 5000 долара тук долу, така че ще взема и следващия медал. А тук до вечера ще са до след 2, най-късно след 3 дена тук ще са станали 10 000. Просто сумите започват да стават 5 цифрени, това ми харесва. Тук също след няколко дена, може би след седмица. Според зависи колко интензивно инвестирам. Виждаме тук има още 66 долара. Чакам един партньор да влезе в момента, за да мога да му прехвърля парите. Затова няма да ги инвестирам в момента, няма да се закупувам пакети. И така, всичко се развива по план. Това беше за сега от мен. Пожелавам ви много успехи и до следващия път. Чао за сега.